this? Ще откриете подарък във вас. Иване, искаш да ходим да провериме? А не може ли още малко да се разходим? Иване, студено, но ми измръзнаха ръцете. Хайде да ходим да видим дали нещо има. Добре, хайде, да се видим. Виж, това е нашата библиотека, много е хубаво. Може да направим карта. Яко. Не да минало тук, че вече почва да се разцапя хаотично. Ох, вече ми е много студено. Не, кое е шоколад? Да. Горе. Аз си мисля, което тази бележка ни казва, верни му подаръци, олеле. Моите любими карти, тих, зад които много си мечтах. О, книгата, която толкова много исках. Еха, това са подаръците, които аз исках и ти искаше. Да. Оле. Книгата на Слави. Ето. 50 забравени места. Виж, шоколад. Това е за двамата, ще го разделим. Това, което ти искаше. Да. Което аз исках. Но не, това е моето, което още не е дошло дядо Коледа. Но интересно е, кой ги е донесъл за нас? Да. А на мен книгата. Затова, Иване, стават коледни чудеса на Коледа. А това? Колко е яко. Всичко ще влезе в употреба. Коледните чудеса се получават. Да, наистина. Виж, има още. А ти имаш нещо и отзад, вижте, не е продукт, тя е продукт. Писмо. Той е писал Слави. Помага. Супер. Еми, това е. Да я разгледам. Интересно. Има автограф. Вау. Ами, и ако мисля, че това, което ние сме си мечтали. Това беше всичко от нашия коледен сериал. Ако ви харесва, последете канала и ударете мощен лайк.